Ще ви издам тайния трик на специалистите как да насърчите детето си да говори повече с една проста пауза. Един от най-ефективните методи да мотивирате детето да говори повече е да използвате паузи по време на разговор. Когато зададете въпрос или направите коментар, дайте време на детето да отговори. Паузата му позволява да обработи информацията и да формулира отговор, без да се чувства под натиск. Това е прост, но много ефективен трик, който помага на децата да развият речевите си умения. Опитайте следващия път, когато разговаряте с вашето дете. Подходът е изключително популярен сред логопеди, които работят за подобряване на комуникацията чрез активно изчакване и търпение. Това беше всичко за днес. Аз съм Соня от Център за работа с деца Семанте. За още полезни съвети може да ни последвате.